Внимание, играчи! На позиция. Начало! И така, първият, който влиза във водата е Кирил. Вече плува Куджебашев. За сега последният, който мисля, че мина даже под едно от въжетата на понтона, беше Секулички. Така. Кирил продължава да води. Той е начело. Веднага след него е Шериф. Секулички вече е на трето място. Той наваксва с плуване. За момента последен е Куджебашев. Да видим кой първи ще вземе ключ. И двамата почти едновременно, Кирил и Шериф, почти едновременно си взеха ключовете и вече плуват обратно към брега. Това, което им предстои сега, е да се качат на понтоните и да минат по гредата без да падат. Това ще е изпитание за баланс. Трябва да минат по гредата, откъдето да вземат втория си ключ. Много хитър ход на Шериф. Паднаха и Кирил, поредно и Секулички, и Шериф. Всички взеха примера на Шериф и изхвърлиха първите си ключове на брега. Ето това прави последен и Георги Куджебашев, който е отново с опит да мине по гредата, ползва нов подход. Георги този път използва малко по-различен начин да мине по гредата, като малко красиво котенце по перваза на 6-ти етаж. Много хитро. Виждаме и Шериф взе второ падане за Секулички и за Кирил. Георги вече премина през гредата и очевидно ще е първия, който ще излезе на брега. Както виждаме, последният вече е първи. Взима си втория ключ, който изхвърли предварително. Кирил е втория, който успя. Веднага след него Шериф. До тук най-много се затруднява Секулички. Сега оставям моята колега Диляна. Георги вече от другата страна, минавам от друга. Диляна, моля те, гледай ги дали спазват правилата. Веднага след Георги на стената идват и останалите двама. Ето ги, зелените ключове и червените ключове вече преминаха стените. Но първият катинар от Георги е отключен. Георги, който, повтарям, беше последен за момента, минава първи. Шериф се подава, виждам и Кирил. Кирил прехвърли стената и е втория. Трябва бързо да намери и двете си топки, защото не се знае. Имаме и трети преминал. Диляна, какво става с Секулички? Върна се от начало. Върнал се от начало. Сега, някои започват да се усещат какво трябва да правят. Така. Кирил и Шериф са пред тунелите си. Секулички си зацикли на гредата. Давай, Кирил, още веднъж! Кирил се опитва да, може би да реши ребуса преди да е влезнал вътре. Но вече имаме първи, който се измъква от тунела с мрежата. Абсолютно безпроблемно отключва и с втория си ключ. Имаш време да обърнеш играта. Идва и нищо не е загубено. Първият човек, който ще отвори съндъка, е Георги Куджебашев, който в този момент стартира стрелбата с торбите. Два абсолютно неточни. За малко! И имаме първо купче паднало, но не и това, което трябва. Добре, Георги почти успява да събори всичко. Останаха му само 4 купчета. В мрежестите тунели
се въртат като оплетени в кълчища, както се казва, и Кирил, и Шериф. Ивайло се върна обратно в играта, разплита тунела за начало и след малко и той ще влезе вътре. Кире, върти се! Георги е доста напред в играта, но от опит знам, че когато ти останат малко купчета, става все по-трудно и по-трудно. За малко, ето, от тунела си вече излезе и Шериф, който само след секунди ще започне да стреля. Георги е само на 2 купчета от редене. Сега ще видим какво ще се случи. Нищо не е загубено. Още малко! Последно! И така нещата почват да стават горе-долу изравнени. Много точен удар за Кирил, който също почти бутна. Последното купче на Георги вече е на земята. Докато стрелете да ви кажа нещо, което е много важно. Словосъчетанието, което ще наредите, трябва да се чете и от двете страни. Само тогава се признава. На Кирил му останаха 2 купчета. Ивайло Секулички хвърля много над купчетата, височината му, но ето има първи точен изстрел. По-ниско. Имате право да си подредите словосъчетанието долу, след което да започнете да го редите. В дъга. Киро в дъга. Много Браво. странен похват има Шериф, който хвърля по няколко турбички едновременно. Не знам това дали е добре. Абсолютно същото нещо, което се случи преди малко на Георги, сега се случи и на Шериф, даже още по-зле, защото той бутна и двете си платформи, от които трябва да построи дъгата. Ако не се усети да го направи, и на двамата ще има много трудно. Ивайло, докато се обърна, се оказва изключително напреднал. Току-що Кирил бутна и пред последното си купче. На Ивайло му останаха 3 и той е много близо. Аз се движеше последен. В момента Кирил 1 купче. Ивайло 2. Шериф 3. Какъв мал шанс за Ивайло Секулички, който разклати последното си купче, но не успя да падне. Браво! Ивайло Секулички от последен вече е втори. Припомням ти и на тебе, можеш да си подредиш словосъчетанието на земята. Да го видиш хубаво. Уверете се, че то ще се чете и от двете страни. Докато обяснявам правилата, Кирил е третият, който започва да реди словосъчетанието. В този момент Шериф бута още 2 купчета и му остава само 1. Единия от вас само има шанс да бъде първи. За да ви нахъсам малко повече, да ви кажа, че победителят си тръгва с 12 000 лева от тази игра. И автоматично ще се превърне в най-богатия на острова. Хайде, Жорка, хайде, Жорка! Шериф, не се отказвай! Давай! Хайде сега! Натискай! Вече всички са горе-долу с изравнени сили. Внимателно помислете за логиката на конструкцията, която строите. Нищо, Жорка. Айде, Жоре! Пак наново, спокойно.
При Кирил виждам нещо, което има смисъл. Секулички също. Не бързай! Реди. Шериф също е започнал да подрежда някакви словосъчетания. Внимавай, внимавай! Така! Това е нещо, което очаквах да се случи. Много внимателно внимавайте, като строите арката. Събери ги! Да, я балансирате през цялото време, защото Дръж го здраво, не дръж искам го. да ви отнемам от вниманието, но ме Ти чуйте му много мисли! внимателно. След като си застопорите готовата арка, което очевидно няма да се случи от първия път на нито един от вас, отстъпвате една крачка назад и аз започвам да отброявам до 5. Когато арката ви се задържи след 5, считаме играча за победител. Айде, Киро! Давай, Киро. Близо Да. до крайната цел. Изглежда, че Кирил... Минутка на Айде, внимание, Иво, момчета, действай. успокойте се. Дишите внимателно. Кирил се справя доста добре. Това, което виждам до момента и при Шериф, също вдъхва доверие. Жорка надолу! Много вдигаш. При Жорката, мисля, че конструкцията не е арка, е по-скоро наклонената кула в Пиза. Пак ви припомням, че надписа ви трябва да е написан правилно и от двете страни. Спокойно. Така че е хубаво да поглеждате какво се случва и от другата страна. Секулички, може би още се чуди какво е това словосъчетание. Не си ли го открил още? Още не. Още не. Пренаправих всичко от началото. Шериф, ти знаеш ли какво е? Да. Добре. Очевидно само Ивайло не знае. Ма пък нали сте приятели? Ако искате, помогнете си. Така, има някаква промяна в концепцията при Георги. И не бих казал, че тя е неправилна. Бързаш! Кирил, помисли хубаво, помисли. Да! Това го остави. Мисли. Това е Дръжаш! нещо, което не трябва да допускате да ви се случва. Защото падне ли ви купче на земята, Бавно! става изключително сложно Бавно, да си бавно. вземеш купчето от земята и да задържиш. Тихо, Още тихо. малко. Това е много трудно нещо и почти успя, не се ядосвай. Това е нещо, което е много трудно да се случи. Не трябва да изпускате купчетата си долу, особено когато сте преди финал, защото... Момент. Когато си стане възможно на момент. Момент. Георги, надявам се сега, след като арката ти се срине, защото тя ще се срине, да разбереш защо ти се срина арката, аз го видях. Браво, Шериф! И при Шериф се случи това, което се случи и на Кирил. И сега Давай. той няма да опитва, просто ще започне наново. Леко! Жоро, Леко! нареди ли я? Внимателно! Сега, когато си готов, отстъпи крачка назад. Не съм готов. Не си готов? Добре. Отпред всичко изглежда добре. Отзад също изглежда добре. Когато си готов, пускаш кулата, а аз започвам да боря.
Остават малко повече от 4 минути, така че бъди сигурен. 1, Браво, бе! 2, 3, 4. Това е абсолютно невъзможно. Ще гледаме фотофиниш да видим кой пусна първи кулата си, момчета. Това не съм го очаквал дори в най-смелите си представи. Двама души да финишират абсолютно еднакво. Браво, Шериф! И при Шериф се случи това, което се случи и на Кирил. И сега Давай. той няма да опитва, просто ще Жоро! започне наново. Леко! Жоро, Леко! нареди ли я? Внимателно! Сега, когато си готов, отстъпи крачка назад. Не съм готов. Не си готов? Добре. Отпред всичко изглежда добре. Отзад също изглежда добре. Когато си готов, пускаш кулата, а аз започвам да боря. Остават малко повече от 4 минути, така че бъди сигурен. 1, Браво, бе! 2, 3, 4. Това е абсолютно невъзможно. Ще гледаме фотофиниш да видим кой пусна първи кулата си, момчета. Това не съм го очаквал дори в най-смелите си представи. Двама души да финишират абсолютно еднакво. Но сега наистина чакам с голямо нетърпение да видим фотофиниша. Кой пусна кулата си първи? И сега само фотофиниш. Не мога да повярвам, още първата игра с фотофиниш. Георги, Кирил и Ванеса, която държи контрола върху събитията на острова през този ден, имат възможността да изгледат детайлно кадрите от последните секунди на играта и с очите си да се уверят в това кой е победителят в първата игра на богатите в този сезон. Ще дам възможността да съобщи на всички ви кой е победителят в тази игра на човека, който държи контрола над събитията тук. А именно Ванеса. Да им казвам ли? Да им казвам ли? Заповядай при нас. Съобщи на всички кой е победител от първата игра. Победителят е... Георги. Браво, момчета! Аз съм важен човек на острова и ще остана такъв до последният ми ден тук. Ако този ден наближава, когато и да е той, аз ще знам, че аз съм се свършил своята мисия преди да замина. Кирил, прощавай за въпроса, но как се чувстваш? Според теб. Бях обещал, че първата битка ще е чест на баща ми. Но явно ще е втората. Той вече не е сред нас, така че вероятно гледа отгоре. Георги, ти спечели първата игра на богатите и така ставаш най-богатият човек на острова. Към своите 2 гривни на ръката добавяш заложените 4 в купата и така на китката си вече имаш цели 18 000 лева. Заповядай да вземеш спечелените гривни. Дай, Жоре! Честито! Това, че имам
6 гривни на ръката си не променя абсолютно нищо в това кой съм аз и как се държа с останалите хора на острова. Георги, като най-богат ти вече си недосегаем. Не можеш да бъдеш предизвикван от другите на игри. Освен ако не се откажеш сам от защитата си. Как се чувстваш с толкова власт на ръката? Тежът за мен, още веднъж ще го повторя, властта, истинската власт на един човек се крие вътре в сърцето. Шериф е моят приятел, както и Ивайло е моят приятел, както и Берке е моят приятел, както всички от вас ще ми станете приятели под една или друга форма до края на този първи сезон на острова на 100 гривни, за което съм ви безкрайно благодарен, за всяко едно предизвикателство, за всичко. Защото взаимоотношенията между хората са най-важното нещо. Нито една гривна, нито една игра не е по-голяма от взаимоотношенията между хората. Браво. Независимо какъв е характер на тези взаимоотношения. Благодаря ви на всички за това такова каквото е. И на база на тези взаимоотношения съм изключително щастлив, че мога да ви споделя, че съвсем открито пред всички, както го направихме още вчера в нашия лагер, веднага след вечерното събиране, че ние се познаваме, обяснихме цялата история каква е, за да няма скрито покрито. По тона в Водолей, казвам ви, няма начин нещо да остане скрито вътре в обществата. Няма как да стане.